И здравейте, приятели! Гледайте, сега ще отваряме цели 4 мегабокса. Само се абонирайте за канала и гледайте. Добре, тук от първия нищо. Time to move to the boombox. От втория бива един скин. I am guided by the spirits. Добре хора, нов бролер, а и това дори не е моя акаунт, така че не си мислете, че нямам бот. Ми добре хора, горе-долу бива. Поне един нов бролер и един нов скин. И нов пин. Ще изплатим пари. Опа. Добре. Ай.